Така, този човек е от чата, писа ми: здравей, аз съм така, отстигам вчера, ако е удобно, може ли да си погледнеш профила, да погледнеш профила ми и да си кажеш мнението. Дали да си направя отделен за портрети или всичко на един, или да намаля травела и да качвам повече портрети в този профил, понеже снимам повече портрети и травел по-малко. И като цяло качвам рядко, не съм профотограф, по-скоро любител, благодаря ти. Така че само е така ти отцепна. Primary. Добре, сега ще разгледаме профила. Така, аз му хвърлих едно око веднага след като видях съобщението. Това, което ми направи впечатление е, че ти надолу имаш доста наистина портрети. Something went wrong. What? Окей. Когато Instagram е приятел. Така. Видях, че имаш доста портрети, било то, нали, и на двойки, някакви фотосесии, било то абитюренти, защото това тук очевидно са абитюренти, някакви в това розовите полета, може би. Ти, доколкото знам, си от Стара Загора. Тук имаш още портрети. Значи, първо да ти кажа, че това, което аз ще кажа, е абсолютно субективно. Това е моето мнение и ти не трябва да го гледаш право. Казанова. Да, окей. Там пак в близост. Това, което ще кажа, не трябва да го приемаш с, нали, като конскапации. Хубаво е да се допиташ и до други хора, но с удоволствие ще дам моето мнение по въпроса. Виждам те, че наистина залиташ доста по портретите и то по-скоро по женските портрети. И, нали, детски също има. Харесва ми, че си ги наредил по някакъв начин. Това не винаги работи. Макар че ти си го осъзнал на по-късен етап, че примерно тук вече не работи. В смисъл, някак да изкараш три еднакви винаги. Това много е задължаващо. Аз в началото започнах да си правя профила. Между другото, тук мога да дам секунда. Тук ще си дам за пример моя профил, защото онзи ден видях нещо, което много тегъл. Къв корен съм направил тук. Така. Сега докато зареди, ще извинявате, че малко така. Тук имаше един период от време, в който аз исках да слагам цялата снимка на трите такова, когато още беше квадратен грида. И в момента, в който грида вече не е квадратен, това между другото и вие, ако имате някакви по-стари снимки, оправете си го, защото става пълен леж. Аз трябва да вляза да ги изтрия, защото изглежда така. Нали, сега тук първо трябва да кача още две снимки, за да се нареди, но виждате как главата не продължава нататък. Добре, че поне твоя профил не е направен по този начин, а си ги правя просто от един тип фотосесии, да кажем. Видях, че се стремиш към заснемането на детски, семейни сесии на двойки, портрети, общо взето хора, така да се каже. Също така видях, че имаш снимки от упражнението на фотоско за кулинарна фотография. Това, което не се лъжа, Павлина Говедарова ти го е водила. Или някой е направил същите като нашите. Да. Толкова и познавам почерка, че някак да го сбъркам. Примерно, това, което аз бих направил на този етап, бих оставил тези тук. Тези на колите бих ги махнал. Защото готини са като кадри, но не пасват. На портфолиото не пасват. И може би бих си направил това дърво ми е много познато. Сашо беше написал, че... Сашо беше пратил една снимка на това дърво. Малко по-близък план с един широк обектив. Това примерно с колите бих, защото виж тук имаш хора, коли, тук пак продължаваш хора. Тук е да кажем една идея ок, тук пак хора, тук имаш малко пейзажи, които просто сцепват много лошо, иначе така доста подредения ти грид и профил. Предвид колко снимаш травел, аз бих се направил един кичистия габър в Турция, може би, Турия. Да, това за дървото. Чай, аз докато загрея.
Да, като гледам колко снимаш travel, аз би го качвал в отделен профил или в личен профил, ако имам такъв, а то бих си го оставил като професионален, ако смяташ да се занимаваш професионално с това. Защото виж, имаш хубави кадри, но travel фотографията не вади пари, а Instagram обикновено, нали, фотографите го ползваме като някакъв инструмент, който да си рекламираме работа, за да могат да ни търсят и да намираме клиенти. Примерно, това е много готин портрет. Още по-надолу, където беше качен, ми хареса. Но всичко около него в момента е супер разсейващо. Не, че не си пасва, защото тук има сега черно-бяло, черно-бяло, черно-бяло. Това жълто много се ходи тук с този вайб. Но не знам, сякаш по някакъв начин се отличава. И според мен може би да оставиш семейните. Знаеш ли какво ми направи впечатление? Много ти е различна обработката на всички снимки. Нали, ти сега ме питах за съвсем различни неща, но просто да го отбележа, че много не си пасва една с друга. Примерно тази с следващите, тази с тази не. В смисъл, изглеждат те са обработени с различни пресети. И тези са хубави по свой си начин, тези също. И тези също. Но просто, нали, тези и тези изглеждат обработени по-така с стандартни цветове, без някакъв пресет, а тези изглеждат доста тонирани. Доста променено е зеленото тук. Има добавено в хайлайтите, оранжевото е десетурано и така нататък. Тези тук също са много хубави, но и те са с различна обработка спрямо от тези. А тези с различна обработка и спрямо тези. Нали? Това е хубаво да си намериш някакъв стил на обработка, който не казвам, че трябва веднага, то в началото винаги човек, докато по някакъв начин открие себе си, е нормално да се лута, да пробва различни обработки и така нататък. Но просто обработките много личи, когато сега, примерно, тук сега казвам те, защото точно на тях се спрях, отдолу има черно-бели и няма проблем, ако ги гледаме и така. Обаче, ако ги погледна спрямо следващите, вече има голяма разлика. И тук идва проблема, защото ако искаш да работиш с клиенти, а не просто само с познати и така нататък, ако искаш да работиш с клиенти, те не знаят дали ще получат това или това като обработка. Зависи, нали, тук е ясно, че едното е портрет, а другото е сесия, но може би това трябва дори да не го уеднаквиш, да го изговаряш. После, тия кадри са много готини, аз ги харесах още като ги гледах по-рано с Pac-Man. Много ми харесват, но те са по-скоро продуктови кадри. Или продуктови, или пак кулинарни. Към този стил. Нали, може да си направиш един профил с Бирштайн за всичко останало, освен портрети. За да може да си качваш травелче, да може да си качваш от упражненията на фотоскул, да може да си качваш и коли, защото виждам, че и това от време на време ти е интересно да снимаш пейзажчета, макрота, или колкото, това не знам макро ли е, или просто, да, по-скоро изглежда като макро. И някакви такива неща. Ето тук пак трябва, тази обработка тук примерно, изобщо пък не си пасва на всички останали. Това тук е ползван някакъв пресет, който по едно време бяха много нашумяли тези пресети. И честно казано, ето тази обработка много повече ми допада. Ето това и това много повече ми допада. Жани, ела да видиш какво е хубаво в Кавала Гърция, бе. Ние, нали, аз нали ти казвам да отидем. Ела да видиш какво готино. Ела да видиш в Кавала Гърция какво готино. Тук едно момче от чата е направил снимки в Гърция. Айде, добре. Ще ги покажа после. И с Шенген е още по-добре. Да, много по-добре. Аз между другото миналата година искахме да ходим. Аз понеже не съм ходил в Гърция никога. И миналата година искахме да ходим. Обаче ми го даваше от тук, от Бургас, от Средец, ми го даваш 5 часа и половина, 6. Сега зимата нещо викам, вече след като ляхме в Шенген, нещо влязах да видя колко ще ни излезе и го даваше 4 часа. Направо час и половина, 2 сваля. Само защото сме в Шенген, което е много добре.
Та така, според мен е много добре да си направиш един Сбирштайн профил, в който да качваш какво ти е приятно и какво ти е готино, или пък само travel. Ако не снимаш други неща, да си качваш само travel. Защото такива неща, това го виждам, че сега за това не знам. Това може пак да е от упражнението на... Да, от фотографии. Даже... Топ коментар. Едва ли... Тръгва е яско. Да. Ще отида. Това от упражнението сега, човек, ти едва ли ще се фанеш втори път да направиш такова нещо. И според мен няма смисъл. Знам, че са готини кадри и в началото, когато направиш готин кадър, искаш да го покажеш на хората. И аз бях така. И аз имам такива качени кадри. Но дори и да не искаш да... Виж сега, ако не искаш да ги триеш, можеш просто да си ги архивираш. Не знам дали знаеш, в Instagram можеш да ги архивираш снимките и те си ти остават. В някакъв момент може да си ги върнеш. Да показваш, нали, какво си ги качвал едно време. Иначе другите снимки много ми харесва, че не си предобрил с обработката. Примерно те са с готини цветове. Не, че те са с лоши. Не ме разбере погрешно. Това също ми харесва. Просто по по-различен начин. Харесва ми, че не си предобрил. Има хора, които много прекаляват с обработката. Ти пък сметка на това си прекалил скачването на снимките на това момиче. Качиш сигурно цялата сесия. Не, шегувам се. Това в кръга на шегата, разбира се. Но снимките са много готини и черно-белите ми харесват и как ги редуваш. Върх за малко да пропусна. Как за малко да пропуснеш? Нищо ли си пуснеш вода после утре. Като цяло, виж, тук имаш също много хубави. Това къде бе? Това изглежда много добре. Павел Баня. Добре. Това изглежда много добре. Не съм снимал там. Много ми хареса как изглежда мястото. Много светло, такова, приятно за снимане. Определено бих снимал тук. И тези от събития, където присъстват хора, също може да си ги оставиш, макар че точно този тип повече са ми към травъл. Защото то си е тип травъл. На различни места има различни такива събития. Това е от Кукиров ден. Нали? Или от Сурова. По-скоро Кукиров ден. Я ще удари обектив. Взимаш сонето и идваш, поне ще направим портфолио. Да. Но всичко останало можеш да го архивираш, да си го качиш в един друг профил. Ако имаш достатъчно снимки на коли, можеш да си направиш трети профил за коли, но това вече става too much. Ето тези снимки на капана са много яки. Много ми харесва Мулда. Това на телефона ли си ги обработвал тея? С тия пресети. Това преди 111 седмици, това преди 2 години и нещо. Това може и с телефона даже да е сниман. Но изглеждат много добре. Не, на Lightroom. Добре са. Харесва ми обработката. Така, има настроение. Дори да е дарк и такова малко по с настроение. Кефи ме. Така де. Можеш да ги разкараш тези и да си ги качиш в един отделен профил. Мисля, че ще стоят много по-добре заедно на едно място всичките. И, както ти казах вече, да си прецениш за другите снимки. Но за мен детските и портретите могат да седят на едно място. Нали, даже и тип събития, било то... Чай, че спейса ми излиза. Било то балове, кръщенета и така нататък, все са хора. И да, но фулда определено не му е място в твой профил. Останалите неща не знам, но фулда определено не му е. Ти си качил само веднъж фулд, просто защото тогава ти се е случило да снимаш. Не вярвам да седнеш пак. Ти снимаш хора, ти си свикнал да си сред хора. Не вярвам самичък вкъщи да отвориш хладилника и да извадиш да почнеш да снимаш разни неща. Ето го и Сашо от чата. Така изглежда. Не, няма как да стане. Така. Общо взето, да. Казах ти ги тези неща.
А тук някакви импровизирани декори в студио еднократно или си снимал и за клиенти. Защото това изглежда като да си снимал тяхното семейство и пробабли твоите дъщери. Така изглежда поне. Но вкъщи, приятели. Окей, да. Като цяло... Окей снимки. Даже снимките са готини. Особено като за вкъщи са супер. Но казвам ти, това е моето мнение. Питай още хора, ако искаш, за да ти дадат те различно, нали, да мога да свириш. Но за мен портрети и снимки на хора могат да седят на едно място, нали, защото едното е... Портретите са снимки на хора. Но травъла се личи като е травъл. И ще е хубаво между другото да ги отделиш, защото така ще можеш да се разсладиш и само на травъл снимките, които качваш. И да кажеш, сега тук бях, а не да кажеш, тук бях, и после да кажеш, чакай само след 2 секунди ще ти кажа къде още бях и да трябва да скролнеш през всичките хора и тук бях, и после и тук бях. И така. Нали, ако искаш да си го правиш за себе си, също би било по-приятно. Жанито, примерно, много обича да качва снимки в Инстаграм за себе си. Тя всъщност за себе си ги качва и после си ги разглежда историитата, къде сме били, какво сме правили и така нататък. Ползва си го като една галерия, която се ползва за лична употреба.